приказки. От Щипковия храст. Щипковия храст. С неочакван край. В едно далечно царство-господарство живял един много мъдър цар. Богато било неговото царство. Притежавал тучни ливади, красиви планини, гъсти гори и една умна патка. Всяко важно решение за царството той взимал след дълго мислене заедно с най-умните хора в царството. Предстояло поредното решение, от което зависело бъдещето на цялото господарство. Предстои да вземем много важно решение за бъдещето на цялото царство. По стара традиция, за да помислим какво решение да вземем за най-важният въпрос. Най-важният въпрос? Оня въпрос. За въпроса? Най-важният. За... Най-важният въпрос. Какво да направим? Какво да решим? Аз смятам да попитаме патката. Да извикаме патката. Имам просветление. Предлагам да помислим и да повикаме патката да реши. Да не стане като миналия път. Повикайте! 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 Патката! Патката! В целия свят нямало толкова умна патка като нея. Хората грешат, патката никога. Мъдро замълчала, погледнала ги с разбиране, мислила и накрая умряла. Ако ви умре патката, спукана ви е работата.